Добре, сега ви предлагам да отидем на едно място, много интересно и различно, на което много и различни хора се събират, за да си общуват, докато работят и в същото време се чувстват като у дома си. И дай, Мила и Делян са младо семейство. Те решават да създадат специална къща в гората за тях и за своите приятели. Там те бягат от корпоративната и градската среда, презареждат батериите и се вдъхновяват за нови идеи. Как го правят, ще ни разкаже Камен Лисички. Той се занимава с финанси, тя с интериорен дизайн и управление на имоти. Запознават се преди 6 години по работа. Преди 2 професионалните им отношения прерастват в лични. Резултатът от тяхното съжителство е 3-месечният Владислав и една къща, която наричат социална. Къща на социалните интроверти. Аз така обичам да ги наричам. Хора, които харесват хора, но не всички хора. Това е една общност, която е основната и цел да създаде такава безопасна среда за хората, които искат да си прекарат времето офлайн най-вече. Да имаш една спокойна среда, в която можеш да избягаш от ежедневието. Точно заради този бърнаут, заради това прегаряне, което се случва в ежедневни в работната среда. Преди да приема гости, къщата в полите на Витоша е била частен дом. За няколко години е функционирала и като резиденция на унгарското посолство у нас. Тя беше абсолютно празна, т.е. имаше съвсем малко мебели и разпилени някъде, иначе бяха бели стени и подове. И оттам нататък беше творческия потенциал на Мила, който се разгърна и я превърна в това нещо, което е в момента. Първите гости, които прекрачват прага на къщата, са техни подбрани приятели, които водят със себе си нови хора и така се превръщат в общност. Артисти, художници, професионални банкери, адвокати, IT-специалисти. Няма нещо, което не е представено в нашата къща. Всякакви възрастови граници, от най-малки деца и бебета, включително през домашни любимци, до хора, които вече са в зрялата си възраст и кариера. Всеки ден е много различен, много динамичен, понеже хората са много различни. Те така претворяват облика на къщата всеки ден, но обикновено започваме деня с закуска поне 2 пъти в седмицата, когато се събираме, обсъждаме някаква тема, която ни вълнува или някой има конкретен проблем, върху който размишляваме така с цел да му помогнем. Вечерите понякога се събираме на кино, други пъти се събираме на някакви дегустации на различни неща, понякога се събираме само да се видим и да пинем по нещо. Двамата ентусиасти са си поставили за цел да разширят приятелския си кръг до 100 човека. Налагат ограничението, за да не се наруши атмосферата в къщата и да не им отеснее, а вратите са отворени 24/7. Когато дойдеш, ти си наистина като вкъщи. Сам трябва да си направиш кафе, сам ще си направиш нещо за хапване, ако искаш да хапнеш нещо. И идеята е просто едно споделено място за живеене, единствено без да имаме спални. Всичко друго, което можеш да правиш вкъщи, можеш да го правиш и тук, но просто на малко по-голям мащаб. И другото, което е най-важно, винаги има 1, 2 или повече твои приятели, които са наоколо и можеш да прекараш време и с тях, а не само вкъщи, както обикновено би се случило. На площ от 1000 квадрата Мила и Дилян се опитват да създадат уют, който да отговори на всички интереси. Къщата разполага с зала за йога, детска стая, дамски кът, библиотека, салон за игри, бар и спа. Пространството носи гените на популярните напоследък социални клубове в Англия. Къщата постоянно вдъхновява някакви проекти. Това е едно от най-ценните неща, която тя дава на хората, които прекарат време тук, защото това е супер алтернативен начин да си прекараш времето. Хем си в града, хем не си точно, близо до планината си. Въздухът е съвсем различен, атмосферата е съвсем различна, вибрациите, както по-женски казано, са съвсем различни. И много хора избират точно тук да прекарат време за вдъхновение и да си реализират творческите проекти, освен работните.